Здравейте, твичери! Днес отиваме да вземем най-умната риба в света. Има е такъв голям мозък, една цицина. С нея може да си играете, определяте като водно куче. Реално може да я гадаличкате, да си играете с нея. Тя си играе с топки. Изобщо много умна риба. Това е цихлида хибрид, която е изкуствено създадена, мега агресивна. Сега отиваме да я вземем, а след нея отиваме да вземем един хищник, който ще го оставя за изненада, така че оставете до края на това видео. Здрасти, радвам се да те видя отдолу. Какво има за мене този път? Тук какво си има... ми изнамерил? Покажи новите виж, работи. Има Flower Horn. Това ли е моя? Ето тук долу става главата. Ей, то е уникален. Я разкажи за тая риба. Еми, рибата е цихлида. Хибрид е. Хибрид мешкаре. Между какво? Еми, между няколко вида. Са точно аз лично не съм проучил. Човек, тая има огромна цицина. Много е хубав. Той е по-красив от оне с червената, дето го изпуснах. Ей, да. Хубави са всичките. А тия риби са много приятелски настроени към хората, така ли? По принцип, да, това се привързва към хората, към стопанина си се привързва, но е агресивна риба. Да, агресивна е, става въпрос, трябва да живее сама. Абе, гледат ги с други по-едри цихлиди, в смисъл на собствения размер в по-голям аквариум, понякога се получава без проблеми, понякога не. Много е красив човек, да. Много е красив. Тези риби... На тези размери какви цени са? Еми това в момента е 180 лева, може да се намери на 200, на 200 и нещо, има и по-големи, и понякога, понякога по-малки. Но а размери, а ако е 25 см? Еми възможно е на 4-500 лева дори да стигне. 4-500 лева? Да, зависи вече от качеството и на самата риба, нали, цветовете и така. А то какво се гледа на тая риба? Еми шарките, пропорциите... И цицината. И цицината. Защото тая да, трябва да е кръгла, хубава, голяма. Да, тая е точно уникална. Да, и това са много умни риби. А нещо друго, какво можеш да ми кажеш за тях? Ми друго не, стават такива към 25 до 30 см. 30 см, това голямо, си е колкото да. Оскарите. Да, астронавтите, да. Които ми продават. Много красива риба, аз като я показах на малкия и направо полудя. Няма търпение да му я закарам. А друго какво имаш? Нов вид змия глави. Нови змия глави са, да. Тя на полухра е вида, води се до 30 см, се достига от рода на змия глави джуджета. Тоест те са мънички, не са като моят звер. Да, да. Те първо ще се отсетява като порасна. Като мине над 10 см, почва ни жълто-оранжеви петна по него да изкарва. Да, а ония най-цветния ще успееш ли ми го намериш, дед никога не е влизал в България? Ми търсим. Търсиш го. Ай, той беше много скъп. И той ме търси. И той ли те търси? Добре, освен змия главите. А, имаш и едри полиптероси, гледам много. Има, те не са нови, тия са отпреди. Е, тия са просто нови. Просто са пораснали. Да. Виж как идват. Това долу е към 15-17 см. Да, тия са гигантски. А виж сега какво идва тук, 5-6 см. 5-6 см. Знаеш ли какво се случи с моя? Не. Червено опаша, тия го смукна като спагета, човек. Изяде. Два дена бях за риба да откривам на огоста и червено опаша, тия огледам с е такъв корем. Търся полиптероса, го няма, полиптероса е дълъг, колкото червено опаша. Не, ми гладен е бил. Почват да стават опасни. Как се казват тези? Това сточиците е Ларо. Ларо? Американска цихлида. Да, иначе е тук долу като попчета стоят е там. А! Това е интересно. Африканска цихлида е това. Това ли е това, дето ходи и по сушата или не? Не, не. Лъвоглава цихлида и казват и тя прави една така буца на главата като Flower Horn, особено мъшкарите, нали? Да. Към 20 см горе-долу става. А тея буци масло на главата изкуствено ли са създадени или? При то е изкуствено, но много цихлиди си имат си мъшкарите, им правят леки или по-големи. И... Личи се едно, има някакъв огромен мозък. А всъщност да. Са едни от най-умните цихлиди тези, да. Нали? Но не, мозъка ми е масло. Да, ясно. А, ето го тук, то е другия. Аз се чудя. Аз се чудех дали да синия. Аз се чудех дали да взема този. Този е също много голям красавец. Още не е развил така цицина. А ще развие ли или не се знае? Ще развие. Да, а това при него са ягуарчета. Ягуарчета. Абе, като гледам, ги побива да ти кажа. Ами гони ги, да, ама за сега няма ядове. Има ли жертви? Един. Явно са се сбили вчера с един по-малък и така. Под това ли разбираш, няма ядове, убил е само един? Да. Не ги е избил всичките, значи е окей. Е, при цихлидите е нормално. При мен от червено опашатите не може да расте този човек. Страшни, красиви оскари човек. Да. Е, тия са уникални албиносите. Ще станат ли мега ярко червени? Тук виждам да, един. Да. Тук виждам един наистина... Но и храната трябва да им е качествена, за да подсили червеното. Да. Ей, кай честно, аз такъв си търсех, ама си намерих два, то е огромен.
Той е голям хипостомус. Албинос? Да, малко е гърбав обаче. Какви пари е тоя? Не, аз тоя даже ще го подаря, ако някой го иска. Общо взето във всеки аквариум имам по един. Сега ще ви покажа малките пи и коци какво представляват. Ще ви покажа моя и какво ще вземеме след малко. Е, тия верно са... Какви са тия попчета или викаш и ти не знаеш нищо за тях? Още не знам, не съм се поинтересувал. Не си ги проучил. Напълно, да. Сладководни попчета са някакви. Сладководни попчета? Олиголепис беше. Не се знае от коя държава си. Не съм чел още за тях да видиме. Та, за теб ли? А твоята не е ли така, бе? Моята е кайманова. Та, та е алигаторова. А та алигаторова, коя е по-опасна? Е, та, те двете са опасни, но та става по-голяма даже. Та става по-голяма от твоята? Да, доста по-голяма. Стига, бе, човек. Ако, дали ще ме охапя? Не. А? Не, дразни я отдолу по устата да отвори уста. Така ли? Еми аз така съм ме захванал. Леле, Шпрай. Човек, това е уникален звяр. Това колко голямо става? Еми дават, че до 80 кила и... 80 кила? Да, огромно нещо. 80 килограма, това тежи колкото аз тежах преди 2 години. Та ли е най-голямата? Не, има още по-голяма една. Ма не ще сега да се издразни. Някой път са, като го фанеш още и веднага отваряма. Леле, гледай бе човек, гледай какъв зъб има. Да. Леле. То това си прилича на, че е създадено да убива. Тя как примамва жертвите? Е, отваря устата и има едно като червече на езика и си като го мърда. Червеч? Да, израстък има един розов и с него привлича рибата. Все да едно бъде. Имитира черве. Имитира черве, да. А тя реално имитира дънер или камък. Да, обаче тя самата, виж тук какви. Има някакви като брадавици, мъхест камък. Реално по нищо не можеш да разбереш, че е живо същество. Не мърдат и чака плячката да мине. Да. Това, ама това трябва да се гледа самичко, нали? Еми сега гледам и ги заедно, няма тя да има като попорасна. Не, става въпрос с риби абсурд. С риби, да, не става. Евентуално някоя едра риба. Ама... Това 80 килограма. Това години му трябва. Та... Е, да, тя вижда различават. Ще го хапне, ако го пусне. Ще го хапне, ще го струши на парчета, сигурен съм. Да, ето виж, проявява интерес, мисля, че и ядене. Тя знае, че си я харесал, тая ревнува, направо ще я разпърчетоса. Ти колко години я гледаш тя? 15 години. Е, тя като се едно има сърце. Да. Иначе виж как има тая с по-ситни черни ивици. Я? А тая с по-широки черни да, ивици. Да. И тук се едно има сърце на главата, верно? Yeah. Да, различават се. Това има като пръстов отпечатък са им черупките. Ай, че малкия не е спал за тая риба. Вчера прави клип, ще ви го покажа сега. Здравейте, ще видите най-хищните риби и най-страшните хищници в този свят. Даже някой ги няма и в зоопарка и са по-хищни и по-опасни. Не ги има. Чак някой ги има в музея. Това са пирани. Ето това са пирани. Може да ги видите по филмите. Знаете, че хапат. Това е тилапия. Тя е много голям прасе като чаранчета. Червено пашатия. Това е много огромен хищник. Може да си кога кажете вау. А вижте на този тумбак. Той е взял три шепи, той е взял две шепи, а пък той е една шепа. Общо са взяли три шепи, защото аз им пуснах. Има ето такива зранца. Те са огромни, колкото за котешка или кучешка храна. Пък това са циклиди, вие ги знаете, нека да ги оставим. А, но искам да ви представя нещо зад махмалилията. Гибичепо се еди на сом, който се лепка на стъклото. Виждате как се е лепнал. И смуче бактериите. А пък ето го гигантския гибичепс. Той е царя на аквариума. Ще взимаме от... Как се казва, що е огромния? Хорно, ще взимаме с една огромна цицина. Утре ли ще го взимаме? Утре ще го взимаме, да. Утре ще взем това хлармормо. Ето това е летъргар. Това е хищник и той яде беби с рибки. И червено пашатия яде, той е много опасен. А, това е огромна циклида. Това има максималния размер, дори могат да станат по-огромни. Причина хлархормо, но няма цицина. Хлархормо, той може да помисли за друго хлархормо, само се различават от цицините. Това е циклида.
това е максималният размер. Очаквайте хормо на следващия клип. Абонирайте се в канала Туя Фишинг и ще видите другия клип с хормото. Той има един много огромен мозък, а има и колкото като пода 3. Така, айде, твича ли до скоро? Притесни се. Не знам какво се случва. Много е красив човек. Тя, сферата му е уникална, Антон. Идвал ли ти е друг път такъв? По-голям. Ма със същата цицина? Да, добре оформена цицина. И аз гледам и цветовете да ги има и така. Да не е само до цицина, ами да е цветна, хубава. Виж, при ивици има електриково сини. Да. Я го фанеме. Той е изцяло син, ще го откръстиме Туичко. Рибата на Туич Фишинг. Дано да оцелее при моите риби или те да оцелеят при него. Спорно е, нали? Спорно е, да, но може да се получи. Ако някакви ядове имаш, си го преместиш в отделен аквариум. Добре, това е. Добре. Ето, тук има фенове, иска да се снима. Да. Хайде, лата да се снимам. Между тебе се зарибих да увари въстата. Супер! По акваристиката от кой се зариби? Едно ми е без да се разгледаме. Пишете долу в коментарите, искате ли да гледаме така костенурка и да я докараме до 50 кг. Ай, отиваме към следващото място да вземем още по-голям хищник. Сега идваме да вземем един мега хищник, който ще оставим в големия аквариум. Идвайте с нас! Сега ще ви покажа нещо много интересно и приказно. Винаги ми е било кеф да си направя такъв аквариум, но затова се изисква адски много време. Гледай, това е като приказка. Все едно има цял свят подводен. Уникално с дребни рибки, но за тези растителни аквариуми се изисква много време и не е толкова просто, колкото изглежда. Вижте го и този. Сега ще ви покажа и морския аквариум. Ето я Доли, Немо го няма, ето го и Немо се показва. Всеки морски аквариум има и Немо, и Доли. Ето ги коралите. Това каква мания е, хора. Александри Одриокеров има брутален такъв аквариум. Ще го покана на подкаст, за да говори за морските аквариуми, които са наистина уникални. Няма ви занимавам повече, директно отиваме да взимаме монстър рибата. Оха, ето го този от карантина, хора. Този е два пъти колкото нашия, да не е два пъти, обаче е много по-огромен от нашия. Ще си изръсиме тъста пачка парин, но тези риби в България се броят на пръстите на едната ръка. Това е най-красивия пийко, който съм виждал и е различен вид от моя. Уникален е, уникален е. Да не го светиме, за да не го притесняваме. Много красива риба, около 40 см. Това е някакъв друг вид. Хора, няма такава риба. Честно ви казвам, това е най-красивия пийко, който съм виждал. Тези зверове поглъщат такива каракуди. Надявам се, че се чувства добре в нашия аквариум. Тъкмо ще са два Оскара на два пийкока. Бързо да го взимаме и да отиваме към Twitch Fishing Shop-а. Уникална риба. Радвам се, че нашите приятели от аквариум BG ми се обадиха и ми го запазиха този звяр. Даваме мръсна газ към магазина, за да не умре рибата. Имаме много малко време, защото кислорода извършва, а това е огромна риба. Даваме мръсна газ, темперираме и пускаме. Ето ги нашите. Пресипваме го тук в голямото и слагаме бързо капак. Защото се е сгънал. Даваме много малко топа. Леле. Горката риба се обезцвети. Добре, добре, пускаме и още. Сипваме му кислород. Според мен беше груба грешка да го слагаме в такава малка кофа, защото може да му се пречупи гръбнак. Дано да е жив и здрав. Темперираме го на максимум и след малко го връщаме. Тези балончета му дават кислород, така че мисля, че ще е окей. Слагаме отгоре капака и след малко го връщам. Шуичери, нали знаете, ако искате да си вземете рибки, аквариум BG и животното, ако искате да си вземете сет, може да дойдете тук в Twitch Fishing Shop-а. Това беше вчера за фотосесия.
А сега ще анбоксваме едни лимитирани примамки, така че абонирайте се и за другия канал Twitch Fishing Shop, там ще има тепърва много интересни клипове с редки примамки, спряни от производство. Ако ви кефат клипове като този с аквариума, натиснете бутона Super Thanks или станете член на канала, ще се постарая там да качвам видеа, които не качвам в канала или ще ги качвам с закъснение. Айде да пускаме огромната риба в аквариум. С кепа сме готови, точно размер за пийкоки. Леле! Леле! Стана страшно. Много е красив. Вижте колко е по-голям от нашия и колко е по-цветен. Леле, уникален. Уникален. Играта. Кой удари на гревателя? Това ще пръсне на гревателя и ще ги пребие ток. Мисията изпълнена. Е много малко, беби се. Как ще бе? Я го виж. Виж каква голяма тетина има. Леле. А? Харесва ли ти? Да. А, не, бебе. Ами не, е огромен е. Колко ще е огромност? Ми колкото целият плик, 30-40 см. 10 пъти по-голям от сега. Да видим дали ще бие с другите и ако не го слагаме в нов аквариум. Ето го, страхотен е. Не е малък. Еми, не е много малък. Ето тая женска си го хареса. Ето и той се чувства, мисля, че добре и спокоен, а? Да. Ето идва към нас. Е, супер е тати. Чакай, искам. Днес ще ви покажа нова риба. Тя се казва Хвар-хормо! Флавър-хорм. Флавър-хормо, ето го. И тази женска си го е харесала и тая. Супер е тати. О, сега да видим дали ще появи агресия. Ей! Ей, червено пашатко, не пипай. Опита да го изяде. Защото усети, че е нова риба. Защо усети, че е нова риба? Как усети? Ето така дойдем в листата просто. Много е красив, а? Да. Ей, виж това, какви зъби има. Ей, видя ли почина да се бие? Ето. Кой? Еми Флауър Хорн, още не е дошил и почина да се бие, гледай се. Гледай, още е стресиран и почина да бие другите. Виж, даже скочи на бой на пиран. Най-малки от всичките. Купуваме му друг аквариум. Не. Аз казвам не. Ето виж, почва да бие и тая. Леле, то верно не, е много агресив. Не, той просто се блъска. Да. Тая ще стане много агресивна, скоро ще трябва да я местим в собствен аквариум. Що ми яде, значи се чувства добре. Ама има червено око. Това какво означава? Че е хищен, не сигурно. Да, означава, че е хищен. Отворил широко устата, знаеш ли колко отвори? Твичери, в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!